Haidem încet. Pull timer. Ще ви помня за повече тишина и също като слъпнете танка, анонсвайте на кой, за да може хилърица да преориентирате. Да. Окей. Четири. Пет. Агота да отиде с пета група. Агота да отиде с пета група. Три. Вие си ескейпа. 4. Разо, сега ще го вземеш ти. Айде. Боса на килърчо. Айде, бърте втори. Разпръснете се. Ивака. Хероизми. Мога да се дигна. Дигай се. И жувай хероизми. Похана батъл резджи. Не изпуща гласа. Красно фандет. Ивака. Искам го. Трета група. На мене пак. Четири. С нула стакове съм, бърт да го взима. Аз съм на три стака. Значи сме супер. Кланям се. Пет. Мога да дам мисдирекшен на някой. На... Три. Бърта го подготви, срок вземаш. На следващото са пръскаме. Дай на бърт. Даро. Четири, разпръснете се. Барабани. Агла. Цепи го. Ербав си комба, тресам. Мис дирек на зилот. Лид фаза. Трета група. Чувайте танк повече. Амоне, дигни и Лолен. Няма да че... няма проблем. Оставете му умрел, няма пипе. Четири. Пет. Няма да има Blessing of Protection, да знаете. Три. Дръж го, Жорк, дръж го. Четири. Давам го на бър... Шилдуал, брат, ласт. Разпръснете се, петта група сега. Добре. Кулдаун е всичко какво. Хил, хилвайте, ни невах. Мощно хил. Ни невах, колко може хилвайте. Ай, град смайна. Айде, град смайна. Айде. Ай, град смятко. Аз съм силното ягле.